питката, първо питката. Може ли асистентката с питата да дойде тук при нас? Няма я питата. Изчезна. Сега ще първо да питаме само младоженците, докато дойде питката, какво беше виното. Да, аз не кажи какво беше виното. Днеска да е най-много срам от всички ти в живота ти. Какво беше виното? Горчиво! Какво беше виното? Горчиво за младоженците! Горчиво! Горчиво! Аплодисменти за най-прекрасните младоженци! И сега да видим кой ще команда вкъщи. Обърнете се гръб с гръб, скъпи младоженци. Ръцете високо горе, за да е битката честна. Майката ще подаде питата и когато Роксана каже три, нека пробата да е честна, някой висок да дойде, браво! Когато кажем три, разчупете питата, готови ли сте? Едно, две, вие сте! Ами... Аплодисменти за булката, аплодисменти за булката! Това значи, че и двамата ще се слушате, а няма да се и ще се разбирате. Уважаеми гости! И в нашата куща, така на това друга тема и дълга и широка. Така, гостите! Само да кажем, сега дойде ред. Малко семейство, готови ли сте? Имате един подарък, който според мен е вечен. Това са брачните халки от вашите страхотни кръстничи. Нека кръстниците да пристъпят напред и да сложат халките на младото семейство. Може ли аплодисменти, гостите? Кръстницата, къде? Ръцете, ръцете, хора, дигайте ръцете, пляскайте! Ти чуваш. И така, прекрасен подарък и вечен. Младоженци, много трябва да ги пазите и цял живот да ги носите. Вашия подарък от вашите страхотни кръстници, вашите рачни халки са подарък от сърце. Малко се една съзета, да внимавам.
Очакваме всички неумъжени момичета, големи и немалки момичета. Малките да се седнат по местата, тия, които са за женене. Ще станат всички булки. Всички малки момиченца да се седнат на мястото. Хайде. Вие сте малки за букета, така че се сядайте на местата. Голям мерът да сте булки. Къзлаки си не дансинга. Делика на къзлаки го и сунар дансинга. Букета тълджа. Рез ми е той джекоте. Идвате. Това ли са? Чакаме, добре. Така, момчета, тъй като нямаме жартиер на булката, и вие може да се наредите отзад, който пане букета, просто той ще е следващия младоженец или следващата булка. Чакай се, а вие женен ли сте? Не, хайде отзад отивайте тогава. Хайде, Ергени и Ергенки! Зад булката, вижте къде е булката! И застанете зад булката. Ако не да стоим тук. Ела тук, бъдаме. Всички Ергени при мен и аз вътре участвам. Хайде, момчета! И така, готови ли сте, момичета и момчета? Булката не трябва да гледаш назад. Не е на хубаво, не е на късмет, само гледай напред. Така, започвам да броя. Булката, когато е готова, трябва да хвърли букета. Готови ли сте? И така, едно! Две и половина. Едно. Две. Едно. Две. Три. И така започваме от начало. Едно. Чакай малко, не е. 2,99. Въобще не беше така. Едно. Е, две. Много бързаш ме да дадеш това букет. Чакай малко. Ти така ли не с какво каза? Дай стана булка. Чакай. Ти каза, чакаш една година. Доколкото разбрах, нали така беше? Хайде от начало, едно. И вдигайте ръцете, годе. И чакайте букета. Едно. Две! Некои му махна ефекта, това не се брои. Едно! Две! Три! Надявам се да е последен път. Едно! Две! Гости! Заедно! Гости! Три! Е, къста раз! Четвърти път! Едно! Не беше честно. Не беше ли честно? Не беше честно. Значи сега последен път. Броиме до три и хвърляш букета. Айде, ръкшете си. Едно. Две. Три. Е, кой го взе вече не го взе. Следващия младоженец или следващата сватба? Ме май пак същото момче си го взе, нали? Честито на печеливши. А тук моето момче, ама. Как се казваш? Съзгине, не знам, имаш ти гаджи, какво се случва с тебе, ама следващия път трябва да си ни рикове, нали знаеш? Пожелаваме ли ти да си жив и здрав и кажи какво искаш ти да те поздравиме тебе, младожениците и всички приятели, всички младежи. С какво искаш да ги поздравим? Кючек, песен, желание твое. Моя песен на Сашка. Кючек, на Риковете. Кючек, а твойка, момчета. Яша!
Thank you.
сме. Тогава един много специален поздрав за рожденичката за Сърчан специално. Чакаме да изнесат нейната прекрасна сладка торта. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ще ме помниш, само пиши.
Ljubljan, nema cigarska, kredi kući ja, zatim će svi pričom na sve. I'm
pozdrav za mlado semejstvo i za svički na dan svika.
Браво! И така, моля за малко внимание, поздрав специално, лично и категорично от бащата на Зетя. Поздрав специално за бащата на Зетя, специално. Най-хубавия... Кичека Берлин. Бурето. Сега, Гинай, Сашке, Емир, заповядайте на Дансика. Ешь,
Илха, Сашке, Гинай, Емер. Хората дойдоха от 700 км да не удари един гювек, той е срамота. Не е от Господа, не е от мен срамота. Сега малко да седат всички. Седайте, после продължаваме с кючетите пак. Само да си уважиме гостите, момчета. Извинявам се много на всички. Ама малко да ви видя, малко да почивате. Хора, седате малко сега. Сашка, Гюнай, Илдъс, да, заповядайте. Гостите от Танеш дедоха да ги вложим, да ги видим така. Колко пораснаха, колко стареха, колко ме стигнаха. Не знам. Айде ги чекам, пагес, пагес. Симна. Сосите ли, я вина, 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 сосите ли, я
че Саша да заповяда тука, остро специално само за принцесата, за Сашка. От Сашка за Сашка. Субтитры сделал DimaTorzok.
за мен специално и за неговото семейство, нека да чини здрави от Войска Жбоги. За тебе оригинално най-хубавия кючет от оркестъра. Thank you.
Айде беше леда като приготвя тортата, после ще направим и тело, за да го чакай. Да,
тази вечер съм ви виждала.
младоженеца и след това младоженеца трябва да захрани булката с това парче. Оставете младите да се цяпат, оставете младите да го направят. Айде, младоженци, давай вие сте. Захранете се взаимно. Бъдете живи и здрави и обичайте се така, както в днескашния ден. Цял живот. Владете се, правете любов и се обичайте истински. Ще има ли горчиво сега? И сега е времето младоженеца да каже на здраве на булката, който пие сам два пъти пие. Кажи сега на здраве, а така? Любите от вашите чашки, да сте живи и здрави. Хайде, едно горчиво на младото семейство, горчиво! А сега искаме и оркестър Рико Мед, искаме да видим едно горчиво от Дюнса и Бията, Дюнса и Великата. За кръстниците горчиво и за Дюса и Бията горчиво. Айде, вие сте! Айде, чорбанчи! Браво да сте живи и здрави! Бут сасимус, бут барваримус, е бут мангипе, е терлингерба. Майтуйка, давайте, няма нищо. Искате да ви направим вечер, песен, танц, какво ви се танцува, играе, какво? Една балада. Айде, голямата любов ще направим специално за младото семейство. За най-голямата любов, това е вашата тази вечер. Много да се обичате. Сега може. Oh,
Професионалисти, които са наистина професионалисти, трябва да дойдат подготвени. Значи ние сме цигани от този от сорт, който играе повече на девятка, играе повече кюче. Значи нямам думи за Роксана, обичамия, уважавамия талант, голям. Обаче, значи не направихте това, което ние обичаме, разбираш ли ма? Виж какво? Значи, ние вървим от парламент, ние вървим от фаворит, ние вървим от Салео Ка. Разбираш ли ма? Можеш ги тия работи, ама не ги направи. Разбираш ли ма? Познавам та. Значи, не е на живо, обаче, не дева по интернет. Айде, ние сме! Айде, тук!
това се казва професионализъм. Знам, че можете, обаче го докажете. Жив и здрав бъди и това продължавате в същия дух. Момчета, много ми се извинявам. Сега, до сега беше вашето желание малко на мен да се униме. Сега, ако обичате, сядам се по местата. Уважаеми гости, седнете да си скажа реща и след това ставаме, този път ще играеме на тавана. Щото такава сватба последните 10 години не сме учили. И така искам да ви скажа две приказки. Тая вечер, кой колко вземал, колко не е стигнал. Ако на някой не му е стигнало нещо от агнешкото, от порциите, да каже, ние сме тук, ще го можем. И така, да кърям. И така да се подготвят бащата, демек моя син и снахата за дакията. Голяме сюрпризи е нашия приятел и оркестър Рико Мен. Вярвайте ми, той свири, обаче той може да се бори за върнета за с някой. Един за приказки, той го надвил за отсвирването. Да си жив и здрав, моите очи. Защото забелязам глас. Да сте жив и здрави, Рико Мен. Сега, Ерджан. Готови ли сте? Е, за тази вечер аз ще изпълня няколко песни тук, така че радвайте се на мен. И трябва да ми подкрепите после, защото Дори Ковен не е кой да не ще пее, само аз. Айде да аплодисменти нищо няма. И така ли? За синик качек посрещаме бащата и майката. Арзо!
Къде е снаха ми и моя син, моя милост? Ей, хора, загубихме снахата, моята снаха и сина ми. Къде са станали тия хора, направо ме побъркаха, така че чакаме. Ще може, да, ще може, само идват се да даряват бащата и майката. Много ви се извинявам, чета. Ще ви дам шанс. Аз знам къде станала. Добре дошли. Така, специален един хубав кючек за моя син и снаха. Тамо са сине карто и дейца, бе, чавале, ей! Я вижте под нас, имаме.
Добро дошел, мой сине, да сте ми живи и здрави. Добро дошел, снахо. И така да видим како ще ни зарадваш. Добре, добре, да, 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 направо там. Добре. От моя син и моето семейство 5000 евро. Няма смисъл да ги броим. Да и жив и здрав. И така продължаваме нататък. Още. Вижте за кого става въпрос, хора, камерите. Покажи камерите, парички. Алкишларо сунга кадашар. Браво, браво. Две парички. Едната за зета, за зета ще делиме двамата. Соктай, не може така. Да са ми живи и здрави децата, за с радост да си ги носят и винаги да са щастливи и усмихнати. Така, злато, малко зори, имам сега за микробус, може да разберем за зетката, ще оправим работата. И така, кючека продължава специален и хубав кючек да удари колената. Айде, моите ручета. Да сте живи и здрави и пак много ви благодаря от моя син 5000 евро и две парички да са живи и здрави! Алкишлар! Номер едно! Сега, малко една корекция ще има. Сега, уважаеми гости, там малко който е минал вече. Сега, имаме едно малко предложение. Искам да поканя майката. Той като че после ще има време и за другия. И така, специален кючек за моята свайка!
моя дед и приятел от майка му 1000 евро пари. Сега искаш дай музика. Е, после. Сега, най-шко да ги изкараме напълно, после един кючек ти ще дар целия. Става ли? Или по-отделно искаш? Давай се. Кого поздравяме? От нашия ведат, от Антоново, изелиле евро пара. От Холандия. Да е жив и здрав. Ела тука. Хей, касата. Обедавателски чията разпера е катър е левро. Еди... От саликът от нашия от Холандия 50 евро пари. Ова е селатър, огриски чиятър и догогоски боратър и же левро пара. Сао сум, варал сум. Олегаски мустава стар 100 евро. Олега на байли от момчето 100 евро. Да ме разумете са. Олегаски гилтенатар 100 евро парас. Че сега, сега по момент, Елша, ела помогни на момичето. Щото Калабалуки ги чека, само да и кючеците ще играеш, да и всичките. После като тиват, да те пипнат от всякъде, да кажат, браво, ти ги бе си фърля. Сега, моето момче, момчето са Калабалък, удари ли ритмче? Специален поздрав от Холандия на всичките момчета, които ми ги изреди. Мерки за то, моята Слайка, Айсел, Ведар. Мустовата, Алягата, Гюлтен, много Калабалък са, Есмерай, още има ли? И давай един хубав китет, специален поздрав, Холандия! За да опитат от агнешкото, искам всички да тук по врата да те охапят, да усетят вкуса. Ти носиш начин тук от агнешкото, вкусовете там. Да сте живи и здрави, момчета, Холандия. Сега, момчета, обръщам другата страна. Да запрямя на дакията Гюрджан. Моя сват и специален кичек за Гюрджан. Thank you.
И така, Свато, добре дошъл. Хожгер, добре дошъл. Камерите, атан адамы камера чекаяцаңыз. Сакын, 5 евро камера. 5 евро квартис. Ого, 10 евро за мене. Да спокойно, народе. Гирджа, така, какво желаеш? Аркачек, баленкичек. Сега малко жените, дайте тук, ама така разбирате. От Слато Гюрджан има тук за моя снахата златен пръстени. И то два. И една златна шинджирка за... Сега е финал, за моя приятел. За зета златна шинджирка. Да е живи, да е живи и здрав Гюрджан. Добре е да си живи и здрав. И така, до тук добре. Кичека продължава специално за моя слад Гюрджан. Бастер, бастер! Гюрджан, 500 евро, 2%.
пръстена за снахата и една шинджирка за момчето. Да и жив и здрав и все така да е весел и радостен. Сега, от приятел на Гюрчан, 50 евро, ке чека корова, момче. Можеш да си изкорова. Да си живи здрав. Следващия. От приятел на Гюрчан от Петко, 50 евро пари. Жив и здрав. Кичека продължава кораба. Става, нали? Вие сте близо боряци. Георги Кардашев, жив и здрав, от Байрама, от братовчета му 100 евро пари. Пакест нам керес, сердце нам керес, пакест нам керес. Айде, ти чека пакест нам керес. Айде, оркестър, Симинот. Айде! Сега, може да седнем се, сега да заповядам кръстника и кръстничката. Ми да, така знам. О, аз не съм малък, гледаме 150 кила съм, ей. Ти ще имаш. След кръстника и кръстичката ще минава моя брат. Демек момчета, ще минеме първо към нашата страна, после ще почнем към другата страна. Първо нашите, първо вашите, първо нашите и така продължаваме да ги е там. Сега, за кръстника и кръстичката уинава се специален кечек.
Айде да видим какво ще правим сега. Моята дещиничка, изед ми. Яшар на земля. Ей, камерите, очалте снимате, вие направо ще направите някой бакус. Търбаларачка, рейси не се решим. Параларичи, карма и неписи, ей! Бак само на рейси не ги лежи. 100 евро за кутията. 200 евро. 300 евро. 400 евро. 500 евро. И музиката да свири. 600 евро. Пауза, да не се нега. 900 евро. 1000 стана хомчета, няма шанс да няма музика. На 1000 евро. Бастър, чалау, мудар, айде! От моя сад!
и Гърето, и Анчето 100 евро пари. Да са живи и здрави, кючек момчета. Айди двойка, слънце бряг. От кръстника и кръстичката 1000 евро пари. Демек, от моя зет и моята дъщеря. Сега сигурно видяхте и два пръстена годежни. Да са живи и здрави. Ал къща, мали бе, ей! Ей, ей, ей! Браво! Да са живи и здрави! Сега! На това дансика да заповяда от... 50 евро от халимето от колешката. Качек! Румъния, Бугария! Румъния, Германия! Румъния, Бугария! Cinco e mine. El euro. Serinta il don e mine il asambam el euro para. Che c'è qua da? Fabio, che sono Fabio. Stile le mamma mia, oggi сега да заповяда моя брат на Бакията. Коня, Цойген. Изклажаме една килдъра. Сега са бри. Изклажаме. А, комшика. Мерим комшика, да? Исмайл дам е левро пара. Герим комшика, да, на Аметен е левро пара. Качек! Басарин Кичейк Бонмара! Дженгизен, изне ме на пара! Салиден, комшукан, ода из евро! Кече! Айде му си, Бармалия! Айде му си, Бармалия! Yeah.
Да живи и здрави! Ей, момчета! Дан сега искам тука да е, бе! Не е зад музиката! Тука, бе, тука, тука! Ей, ей, камера ще! Гери че кери тора, и тия синери са, ма, бенда че кери мора! Гери, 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 гери! А че шо? Джакури ме талука, арзу! А така! Ей, така ми харесах ти! Хайде! Коте! Добре. Да се подготвим след шефката моя брат. Хай ги обихалте ги. Една златна паричка за Арзуто. От Мирия. Така, момчета, на ходу върна по на време, кажи ми. Сега ще ми извините за малко. Една паричка и 200 евро. 200 евро. 200 евро пари и една паричка за Арзуто от Мириан, шефката на хотелите. Златната, гледайте само хора. Гледай. Бела циганка, парни джули. Парни на нони може. Чекам. Лепотице, хвала ти пуно. Браво, шефке. Сега, момчета, правя само едно изключение и предния път така стана, всеки идва да тиска с пари. Само от Курбан, последният зима, шефа на хотелите, специален поздрав и 100 евро пари. Да си живи и здрав. Другите не идват въобще при мене. Така, Курбан, кажи. Ще ги намаля сега, ще играте си бомбата с него. Айде, Курбан! Шефа на хотелите! Ади, еселика без неги, аз си дойду на чазвис. Айде, ки чека двойка! Еки се в хотели дине, курбата, курбата. Еки се в хотели дине, курбата, курбата. Саду ги бири курбан ойна, ойна сана. Sola sana, oyna sana, adam sen. Oyna sana, sola sana, oyna sana, sen. Oh, oh.
така, други нема да взимам. Казвам, сега да заповеда на Дансика, моя брат, Снахаби и жетва Албена, Албена, не, Мулица. Искам да никой ни да го обиждам, искам да ме обичате всичките. Колкото вас обичам и вие трябва да ме обичате. Сега, направете малко този кръг, в кръг искам. Много тесен там, не ме карайте да отивам. Така, добро душа. Кой качек искаш първо ти? Живейте се. Чакай сега, ти си по-малък. Ти кой искаш? Заедно са кичека, живей ми се. Живей ми се! Така ми се живей! Живей ми се! Тук ми се живей! Живей ми се! Така ми се живей! Живей ми се! Няма ми се живей! Живей ми се! Няма ми се живей! Сега момчета, нещо бъркахте работа. Значи младежа, кючета малко бърка. Сега, Аню... Бърдаем, ти си тук и другия, къде кларнетиста? Каджас, майко? О, паре, паре, паре. Сега, правиш един кючек за него. Това живее ми се, малко ни бърка работа. Китара, добиче, китара. Айде, кючета, китара. Ломинот, Абиджава, Берлине, Джава. Така да мислиш.
А музиката продължава, какво да правя? Нещо. И така. И чека терминали. Айде, колеги, ми. Ай, да, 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 да,
200 euro u pari. Do tuka. Haču. 1200. Čakame, spokojno, ne se nervirajme. Семейство, 1200 евро от моя племенник много играе, ама ти си натвили Роксана и Сашка. Варнатиста не може. А обаче, браво, браво. Со? Холандия дам, Ойуркостар, Асаностар, 100 евро пари. Специален поздрав за Асан от Холандия, Дубай, Дубай. Хайде, гърлс. Тренинке 100 евро пари, дай жив и здрав. Сега, дойде моята племенничка, блондинката. Кой иска да ти пее? Роксана или Сашка? Казвай. Значи казва ти двете. Ало? Ало? Това се плаща? Айде, после се съемките, че сега събираме парите. Да. Кукла, Барби, жена си поздравява, моя зет. Репеш. Барби, кукла, Барби, цари, кукла, Барби, сузия, Барби, гори. Лейди, почава, коменти, омаде, мираме, Субтитры сделал DimaTorzok.
stop, stop камери, стоп музика, стоп струя, стоп ток, стоп ядене, стоп пиво, всичко! И нека почваме по тефтера! Мене Падески Сватоста, Лалистар, Холанди Адам, 200 евро у пари. Да се живи здрави, почва с писан! Слушам те! Окотески Метиностар, 100 евро! Окотески Метиностар, 100 евро! O iskostar, o kotesko 100 euro. Ti si mogo nahalen me. Specijalen pozdrav za dvomata bratja od Holandija za Isko. Sa imitim ili specijalen hubav keček momčeta. Ajde, la. Честар, Митеностар, Искостар и Киз Евро пара. Дай жив и здрав. А към кой следваш те? Огуднестар 100 евро. Огуднестар 100 евро. Дай Огютенатар е Леоро. Омоникенски Ромнетар е Леоро парас. Да се живи и здрави. Конки родим. На Керманге. Роксана, ти правиш те. Сега за... Огуднески, Тайги, Утенаки, Сален, Поздрав, Кечек. Сигурно, Роксана, от това ще те са... Роксанаки, Нивизи. На Роксана най-новата песен. За тебе, бе. Хората знаят, виж, аз телевизор не имам, казвам. Дето ще излезе в понеделник. Какво цирк? Сега, къде ще бъдете, момче? Орусковска панестар, 100 евро пара. Опишкостар, 100 евро. Чакай сега, да пустим. Оманчостар е евро. Оалиски гвестар. Оалиски гвестар.
Орузията на Сърджан Остар е Леноро. Да са живи и здрави. Сега, Роксана, ето е къче го доизкарвайте, да беше сега. Кобещо. Е, сега беше ли? Взели ли? Специален поздрав за Холандия, за Русковски, Опалевски, Опишковски, Обайковски, Масенджеровски! Елша, вие се подгответе след асам. Айде сега да видим асам. Моята сайка Сибел, Сенджа, асам. Така, какво искаш да ти сири? Тя има право на избор. Роксана или Сашка? Своя? Своя ти мала. Добре. Oh,
Thank you.
puno podrška tebi.